Намираме се в спа комплекса на Арте Спа Велинград. Една разходка ще направим сега. Да, една разходка. Да разгледаме комплекса. Излизаме отвън. Ето. Отвън може би е вече минус 2-3 градуса. Едва е входа на хотела. Да, тук е местото за пушене. Да, и от тук ще ви покажа. От тук ще ви покажа външния басейн. Трябва да се движим много внимателно. Сняг има навсякъде. Ето, след малко ще излезем тук на този сектор. Ето там. Да, ще отидем и отвън. Сега ще направим една обиколка. Влизаме отново вътре. Едно джакузи тук. Сега сме много внимателни, защото отхлъзване. Ето и другото джакузи там. Ето го басейна. Да. Ще направим една разходка в целия спа комплекс. Ето го, детския басейн. Много внимателно. Ето го, сектора с рибите. Ето ги рибите. Слагаш краката и те започват да масажират краката. Да. Аз съм го правил на Поповото езеро. Моля? Не, няма. Да. Ето ги тук. Да можеш да хванеш клаустрофобия. Да. Ето, още един сектор. Излизаме отвън. И тук има... Да. Ето го и басейна отвънка. Тук е клапата за влизане. Вън вътре. Тук трябва много внимателно човек да се движи. Ето е руската къща. Аха. Ето го огъня. Партито е започнало. Да. Сега ще направим едно къпане вътре и това е. Ще направим едно къпане. И после влизаме вътре. Ай, влизаме отвън тук. Топличко, супер. Супер. Раменете така да ги... Е, това е изгледа.
от нож на... Вънка сега е минус 2-3 градуса, обаче ние сме в вода, която е може би над 40. Да. Ето и огъня гори. Сега ще направим и едно влизане в големия басейн. Айде излизаме. Да. Ето сняг, а ние сме по Бански. По Бански. Е, сега ще влезем и в този басейн. Айде, ще влезем и тук. Да. Не е много топло, но все пак сме на топло. Ето, във външния басейн. Масаж. И излизаме. Влизаме вътре. Добре. Сега ще видим и другите релакс зоните. Ето го детския басейн. Ето ги рибите. Арома парна баня. Да, има хора вътре. Ето тук сме. Това е басейн Ротонда. Ето е билковата. Влизаме в... Да.
след студената вода. Няма да са. Солна парна баня. Тук влизал ли съм? Я да видим какво има тук. Тук няма никой. Солна парна баня. Ето е солта. Тук е влажността е голяма. Влизаме и излизаме. Топличко е супер. Да. Ай, тук какво има? Тук е термобаня и тук е... Можеш да се къпеш, да се търкаш. Да, имаш и екипче. Ето. Да. И тук може масаж да ти правят теляците или телячката. Излизаме, защото се, стъклото се... Да. Ето ги душовете. Душовете. Добре. Тук може човек да си, да си направи малко. Да. Супер. Ето. Това е хималайска сол. Да, тук е много полезно. Температурата е поносима. Това е солната стая. Да, ето тази жена и човек в релакс зона. Тук сме го виждали. Ето го. Релакс зона и легла с топла вода. Да. Съблекалния мъже, съблекалния жени, фитнес, това е фитнеса, ето го персонала, персонала, да, вътрешен плувен басейн, влизаме в него и ще влезем да се изкъпем и да, аз ще влезе в детския басейн обаче и ще снимам големия басейн. Да, ето големия басейн.